Няма по-голяма печалба от тази да спечели човек един приятел. Един човек да те обича. Това е нещо велико. Това значи, че Бог те обича. Любовта е от Бога. Пристъпвайте с благоговение към всяка душа. За да пристъпват и към вас с благоговение. Това упражнение е път за развиване на самосъзнанието. Без любов хората не могат да се познават. Където е любовта, там е познаването. За да познаеш човека, ти трябва да го обичаш. Хората обичат плодовете, защото получават нещо от тях. Следователно, човек познава всички неща, които му дават нещо. Невъзможно е да те познава някой, ако никога нищо не си му дал. Да обичаш човека, значи да му дадеш нещо от своите чувства и от своята сила. Това са разменните монети в духовния свят. Приятелското чувство спада към божествените. То е най-висшето от тях. Истинският приятел никога не може да направи нещо, което не е за твое добро.